И здравейте хора, с мен е Гамер FH69. Кажи здрасти. Здраве. И Марио Симеонов, само че сега гледа някакъв клип. Просто не е дошъл. И тук сега се търси... Опа! Виж, намерих нещо. Абонирайте. Айде бе, още от клипа. Взема да направим малко. Ай, човек, ай, копай. Това ще е малко по-късно. По-ще ти го дам. Право. Окей. Ще мина на трап. Мале, колко намери? Аз намерих 55 5 айрон и голд не съм го взел аз. Ела, аз намерих 11. Добре, айде... Ето го, ела, си го вземи. Ела и си го вземи. Николай, къде сте? Почна. Чакай сега, че сни. Ами телепортни са. Телепорт са един от двамата. И аз се снимам. Добре, сега мълчи. И ако искате да разгледате ховето ни на скелето на Гамер FH 69. Ай, първо се отидем на плотът ни. Плот, не. Така. Гамер FH, отиди и ти. Да разгледа ховето. Това е плотът. Я мълчете, я почна да снимам. Не много работи имам. Мълчете, я почна да снимам. Жалко, че и аз не мога да покажа обаче. Ела. И ето вижте. Вчера я почнахте и че... Ето вижте хомето на Гамер FH. Вчера я почнах. Отвътре. Заради това не е довършено. Ние се сприятелихме вчера. Ето това е цялото него. И знаете ли как се сприятелихме? Да, той ми почна да ми дава айтеми и аз почнах и аз. И накрая се сприятелихме, искахме скайпа. Тук на някакъв дитко някаква. Дай си направя скайп, аз пък скайпа, това, печка. Да ти направи ли на тебе? Ето ти печка, ето ти кава страни. Аз имам. Да, чакай, дай ми го тогава. Не, дей. Чакай, една печка. Отивам в шопа да продавам айроната. Чакай, аз си направих печка, ти се махна. Чакай се малко. Аз се снимам на PvP. Добре, снимам. Добре, и аз идвам да продавам. Къде си ти, бе? Ето те. На мен малко почна да ми лагва, ама много малко. Аз ще подавам камък. Стоун. Ето тук се продава стоунът. Ето тук долу е. Ами. Тук сега стоун. Кабел стоун, ето го тук. Ето го тук. Само че отгоре. Това е тук отгоре. Чакай, аз трябва да се таковам това. Бая пари дава. Кабел стоунът. Не там бе, тук където аз съм. Аз ще затварям пора. Ай, чао. Чао. И останахме аз и Гамер FH 69. Казай просто геймър. Да, геймер се казвам. Само. За кой не мога да си продавам камъка, бе? Тук бе, виж го бе, тук. Да купиш стол. Тук. Кабелстон трябва да си продава. Готово. И за 30 за 30 само. Да. Ами пак са пари. Ако намеря и друго, мога да си го продам и него, ама. Това не е такова. Искаш ли после ние двамата на Factions? Окей. Оп, разбрах где се продава тия. Тия къде се продават. Кои? Тук отгоре. Чакай да си сега ще дойде. Стой там като си. Не се продават тук. Някъде тук някъде. Тук пак пише Cobblestone, да знам. Пише Cobblestone, нали? Отгоре и отдолу. Имам още Cobblestone, не съм забелязал. И аз си купим серене, ако има яйца за Какво да си купя?
Селяни, ако има. Как се казваше на око? Да, ама тук го пише на английски. Де я знам. И така, сега айронът се продадем. Този Мале, виждате ли хора Трифон колко кило е направил? ето тука, чак се, ето тука отгоре е Трифон, ето е. Втория е пи. Къде да си продавам другия камък? Не знам. Чай, че някой не вика. Тук да видим кой има. И хора, върнах се. Малко едни приятели тук ме забавиха. Стой. Я, къде се продават? Не знам. Яла. Аз искам да си купя нещо друго. Бедрок. Бах ти бедрока, той дава по 1000 къ. Какво? Бедрока? Бедрока дава по 2000. Чакай, аз искам нещо друго да си купя. Аз искам, ама не мога да го продам, не знам. Аз отивам на горния етаж. На мен Да. почна да прилагва нещо, да знам. Тук провеса. Не става. И за режи, айде да вървим на LARP PP, ако има. LARP PvP. Айде да викнем на другите на LARP PP. Чай си оставят двете кирки, защото... Чай сега ще ги викнем. Че какво ще... Айде сметим. Окей, PvP. Аз съм хеви. Аз само ти кажа, че не съм добър в това. Fast. Килаурата. Че са плея. Само да попитам колко време ще го правиш клипа? Ела тук, къде си? Аз съм там, аз съм горе или ще си долу? На LARP-PP. Ама аз съм на LARP PvP. Не, на LARP-PP отиди. Само. Вау. Гахти. Това какви мечове има. То тук използваш това ли бе? Мали. Тая е много силна, има 17 лега, тя не е честна. И да отида да се наби лесно. Няма да скачам. Няма да скоча. Айде да вървим някъде другаде. Съм мислял как другаде. LARP, например, но... Аз тук ще искам малко или? Айде да се бием срещу една там. Коя бе? Там, на чай си остава само, че малко тия храните се оставят. Аз скачам. Скочи ли, бе? Не, ама скачам. Да, чакай малко, те са тимно. Гледайте, аз още не съм такова мудра. Гледай, бе! Бах ти. Бягай, сега се оправя. Ай, скачам и двамата. Гах ти силната, чакай, отивам да взема голдънки. От плотът. Те са тим също, бе. Ей, сайда. И аз също отивам там. Имам такива. Чакай се телепорта до теб, тъпа гана. Аз съм на плота си. Приеми ми. Чакай. Ето. Така, що си готов? Вземи си голдънки, ако искаш, ако нямаш, ще ти дам. Не, аз имам. Ела при мене. Чакай, аз ще взема и аз. Ела в къщата ми. Сега ще взема
4 гола. Айде, ела. И да. Ако имахме повече гол, щеше да е по-хубаво, ама няма. Аз имам много. Какви стия, бе? Какви стия горанки, бе? Ей, дай ми една. А, мерси. Ай, ето ти подарък от мен. Не бе, аз имам. Аз имам и от двата Добре, ви. ай, на Варпи. Моля, като меджо. Какво е по-силно, брадва или меч? Айде, Варпи и пи. Не. Аз да си оставя бронята, че ме страх да ни я загубя, човек. Айде, бе. Идвам. Чакай, ела те добавя в килаврата ми. Опа, ела, бе. Аз трябва да пиша нещо. Чак сега да те добавя. Айде, ела да ги убием. Чакай, къде си? Чакай. Идвам. Чакай, ау, варп и вепи. Я напиши ау, варп и пи. Ай, скачаме ли? Чакай, не дей яш голанката сега, легендарката. Знам, бе. Чакай да дойдат хора, да скочат. То сигурно са такова. Всяка страх да дойдат. Аз съм гладен, ще ям малко храна. И пичове, това беше от... Ти играеш ли Клипа? с 1.6? Кажи, Гамер, кажи чао на ютуберите. Чао. Чао.